Каква термопомпа да изберете? Може би мислите, че отговорът е в марката, но всъщност по-важното е от кого я купувате. Всички термопомпи имат едно предназначение – да отопляват дома ви с ниски разходи. И да, някои са по-скъпи с повече функции, а други по-бюджетни. Но истинската разлика не е в машината, а в това кой се грижи за нея. Рано или късно техниката се чупи, това е факт. Без значение дали сте дали 5000 или 15 000 лева. Основният въпрос е какво се случва, когато настъпи проблем. Ние от Елтерн не само предлагаме термопомпи, ние ги познаваме в детайли. Като производител разполагаме с пълен контрол над сервиза и благодарение на нашия опит осигуряваме 5 години пълна гаранция, стандартно време за реакция в рамките на 24 часа. Предлагаме оборотни машини или други методи за компенсация при по-дълъг ремонт. Имаме резервни части на склад, без чакане на доставка. Лесно е да сравните и сами ще се убедите. Ако купите термопомпа на известна марка от друг дистрибутор, обикновено гаранцията е до 2 или 3 години, докато ние предлагаме същата машина с 5 годишна пълна гаранция без промяна в цената. Гаранцията е само едната страна на нещата. Други основни въпроси са колко време ще чакате и най-важното колко ще ви струва. В Елтерн не просто продаваме термопомпи, ние ги произвеждаме, монтираме и поддържаме. Това означава, че когато възникне проблем, ние знаем как да се справим бързо и ефективно. А ако изберете термопомпа, произведена от нас, може да разчитате на максимално бърза реакция. Нашите техници разпознават проблема още по телефона, а когато пристигнат на място, носят необходимите части, за да могат да го отстранят веднага. Ние в Елтерн знаем, че проблемите с отоплението не търпят отлагане. Затова вече над 25 години осигуряваме сигурност и спокойствие за нашите клиенти. Доверете се на опита, свържете се с нас още днес.